Кои професии са професиите, които ще отпаднат заради него и кои ще се появят? Когато ми зададат този въпрос и на лекции, по конференции, отговарям така. За да не изброявам една по една всяка една професия, давам следното правило. Всеки да се замисли за професия, която се чуди дали ще я замени изкуствен интелект. Ако е лесно тази професия да я превърнеш в цифри, в числа, в текст, тогава тя ще бъде много скоро заместена от изкуствен интелект. Ако обаче професията е трудна да я превърнеш в числа или букви, буквите пак се превръщат в даден момент в числа, тогава по-трудно ще се замести. Пример. Счетоводството. Там всичко е числа. Много бързо ще изчезне въобще целият отрасъл на счетоводство. От другата страна пък, на изкуствения интелект е изключително трудно да превърнеш взимането на чашата и вдигането й в числа. Сензорите не доставят достатъчно информация за тази чаша, за движенията и така нататък, което е много трудно да превърнеш в числа в физическия свят. Така че физическите професии, които изискват физически извършване на някакви действия, те ще изчезнат последно. Всички професии, които са дигитални и лесно се превръщат в числа, те ще бъдат заместени първи.